Чик. Ами, какво е? Вижте, има такова детско такъв филм. И аз гледах и в мой детска, това детското, и виждам как го правят. Какво е? С дрехи. Да, бели дрехи с една шапка и една синя така с ръкавици. Има такива чехлите са не бяли, червено тяло. И там ще ми помагат другите коширки. Ако има там, ще ми помагат къде кара, ако съм била. Така. Трябва, когато бебета го изваждам, трябва ми веднага да го слагам там на малкия, там на леглото и да го има една кърпа да го изтрия, че като е мъжна скана. Трябва да го изтрия. Да се спокоят, да не им страх, че са в добри ръце и